Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Евелина и това е моята поредица убийство в сряда. Изключително странно ми е да застана пак, защото по принцип в главата ми аз приключих с този канал, защото не се справям, нямам достатъчно свободно време и всъщност последното видео, което мисля, че вече беше преди 2 месеца, обещах, че ще кача още видео от България. Аз още тогава някакси се мъчих с тези видеа, защото аз не намирам достатъчно време, за съжаление. Работя, деца, влог канала ми го разработвам колкото се може повече, качвам видео всяка седмица. Отделно на това създадох един финансов планер, който също ми отнема някакво време. И в един момент исках да правя прекалено много неща едновременно и не става. И много често се случи през годините, че аз давах някакви празни обещания, които не се изпълняваха. И аз казах, че повече няма да се занимавам с този ми канал, макар че толкова ми е интересно, толкова са ми интересни темите и така нататък. Имам списък с теми, които искам да ви разкажа, истории, които искам да ви разкажа, но просто реших сама за себе си, че аз докато работя на почти пълно работно време, деца, предстоят и много неща в семейен план, много промени. Ако ви е интересно, може да гледате другия ми канал. И аз просто бях преценила, че аз няма как да се справям с всичко. Но не сядам и записвам едно видео за вас, защото исках да разкажа тази история много отдавна. Също така, от тук нататък ще качвам когато мога. Не мога да се ангажирам с обещания, не ги спазвам, няма смисъл. Де факто излизам супер несериозна пред хората, които ме гледат и ме харесвате. И вече сме повече от 9000 човека, което от една страна ме кара да казвам, боже, как това е някакво предателство, просто и така да си тръгна без да кажа чао. Но не си тръгвам, оставам. Ще продължавам с криминалните видеа, като днес реших да ви разкажа за трагичната смърт на Яна Кръстева в Борисовата градина в София. Ако ви е интересно, останете до края на видеото, за да разберете какво ще ви кажа. Яна Кръстева е родена през 1983 година в село Харлец. Тя израства в нормално българско семейство, като има брат и сестра. Детството ѝ е изключително спокойно, израства със семейството и в село Харлец, като самата Яна е описвана като много добро, много усмихнато и общително момиче. Понеже мечтата е била да учи, тя се мести в София, където работи различни работи като сервитьорка, докато през 2011 година тя не намира мечтаната за нея работа. Яна е обичала децата и затова започва работа в МОЛ Стамболийски, като тя работи в работилничка за детски играчки. Това е правило изключително щастлива. На 8 юли 2011 година Яна всъщност разбира, че е приета и в Софийския университет в нейната желана специалност, а именно философия. 8 юли е и деня, в който Яна за последен път говори с семейството и тя се обажда, за да каже добрата новина, да им сподели, че е приета и е изключително щастлива от това. За съжаление, деня за Яна не завършва толкова щастливо, както започва. На 10 юли 2011 година тялото на 28-годишната Яна Кръстева е намерено зад храсти на оживена алея в Борисовата градина до конната база. Очевидци на огледа са категорични, че Яна е била зверски пребита, изнасилена и удушена. Но как всъщност протича последния ден от живота на Яна Кръстева? На 8 юли 2011 година тя работи в работилничката за играчи, като към 4 часа нейната колежка я сменя. Те си отменят няколко думи, като Яна споделя колко е щастлива от приема и в Софийския университет и също споделя, че вечерта ще се срещне с приятели в Борисовата градина. Това е разговора им. Тогава Яна си тръгва от работа. Вечерта тя се среща с много нейни приятели в Борисовата градина, близо до езерото с лилиите. Де факто това е било място, на което Яна често е ходила, често са се събирали там, особено през лятото е доста приятно, а и през лятото има доста концерти, които са в стадион Българска армия и от
Борисовата градина могат да се слушат безплатно, така да се каже. Точно такъв е бил и деня 8 юли. Тогава е имало концерт на стадион Българска армия на някаква известна група и понеже някои от приятелите на Яна са нямали пари за билет, те решават просто да слушат концерта от Борисовата градина, като към тях се доближават още повече хора, пият бира, забавляват се, говорят си и всичко изглежда съвсем нормално. Към 10 часа Яна и още няколко човека от нейната компания решават да отидат в заведение на име Маймунарника, което също е в Борисовата градина, което е било също посещавано често от нея и от компанията й. И горе-долу тя е познавала персонала на заведението, защото е била често там. Настроението на Яна е много преповдигнато. Тя пие алкохол, танцува, забавлява се, говори с много хора и всъщност нейните приятели, с които тя отива там, не забелязват с кой всъщност говори Яна, не могат да дадат конкретна информация, защото тя просто е била наистина общителен човек и много бързо е завързвала разговор с различни хора. Всъщност и нейните приятели, които за последно я виждат жива, казват, че тя е танцувала и говорила с много хора и никой не си спомня с кого си е тръгнала. Около 2:30 през нощта всъщност се губят и следите на Яна. 2 дена след като следите на Яна се губят, на 10 юли 2011 година, случайен минувач вижда безжизненото тяло на Яна Кръстева, което лежи на мръсно шалте сред множество боклуци. Веднага се обажда в полицията. Дошлите на място криминалисти и полицаи намират личните документи на момичето и веднага разбират, че това е 28-годишната Яна Кръстева от село Харлец. Всички са ужасени от гледката. Момичето е обезобразено, удушено. Дрехите, които са останали по нея, са разкъсани и тя лежи около много боклуци с принцовки, мокри кърпи и така нататък. Веднага след откриване на нейното тяло всъщност започва и активно разследване на полицията. Разпитани са родителите, разпитали са нейни приятели и близки, разпитани са всички, които могат да дадат някаква информация на полицията, кой би могъл да причини такова жестоко нещо на едно момиче. Също така са разпитани работниците в заведението Маймунарника, но никой не е видял нищо. По това време в заведението, за съжаление, не са работили камерите. Нещо, което е изключително странно, още в началото на разследването, че тялото на Яна Кръстева е намерено в близост до конната база в Борисовата градина, което всъщност е било в обратната посока на нейната квартира. Тогава нейните приятели и близки казват, че тя не би си тръгнала с някой, който не познава и че ако някой тръгне да й прави нещо, тя със сигурност би викала и би се съпротивлявала, защото просто е била силен характер и силен човек, който няма да се остави така да бъде издърпана в храстите. Около тялото на Яна са намерени мокри кърпи с биологичен материал, намерени са косми върху самото и тяло, които са пратени за изследване, като всички са се надявали просто за по-бърза реакция и информация, кой би причинил това на момичето. Първият заподозрян по случаят е клошар Пламен, който всъщност е събирал бутилки и в някои сайтове пише, че самият той е намерил тялото, в някои не го пише, но той е първият заподозрян. Полицията се фокусира изцяло върху него. Около 7 месеца той е в затвора, разследват го и така нататък, за да могат да разберат дали той всъщност е убил момичето, но те не събират достатъчни доказателства и след 7 месеца в ареста той е пуснат на свобода. Вторият заподозрян за убийството на Яна Кръстева е Николай Русинов. Той всъщност е последният човек, който е бил видян с Яна. Те се запознават в вечерта на 8 юли в заведението Маймунарника. От някъде излиза информация, че те си тръгват заедно, но не е официална. Де факто как стигат те до него не ми стана изключително ясно. Но след като се изпращат космите по тялото и в чужбина на експертиза, се разбира, че те са намерени 5 коса, а 4 от които са на Пламен Русинов и започва да го търси полицията, за да го задържи, но се разбира, че точно 1 месец след убийството, след смъртта на Яна, той заминава за Турция, което дава знак на полицията, че той се укрива. Дали прави грешка или не, Пламен Русинов решава, че ще се свърже с Карбовски и ще даде интервю.
той се е свързал, той е искал да разкаже неговата история, той просто е искал да каже, че не е направил нищо, че не иска да го обвина, че той е невинен, че той просто така се е срещнал с Яна, че е спал с нея, но просто е станал и си е тръгнал и не е направил нищо. Но повечето доказателства са срещу него. И почти една година след убийството в Борисовата градина, след убийството на 28-годишната Яна Кръстева, Николай Русинов с прякор Чеци е задържан и обвинен за нейното убийство. Едната версия е, че те са се запознали във вечерта на 8 юли, другата версия е, че те са се запознали няколко години преди това на морето, но не са поддържали кой знае какъв контакт, просто са се срещнали, танцували са, флиртували са и затова са си тръгнали заедно. При българските случаи има няколко версии за повечето неща, просто кое точно е, не мога да кажа и аз със сигурност. Но кой всъщност е Николай Русинов с прякор Чеци? Той израства в много добро семейство на доктори, завършва английска гимназия, след това чистопанско управление в Софийския университет. Знае много езици, работи като преводач, но се оказва, че в живота си той е получавал много разочарования точно от жени. Той е задържан на 30 април 2012 година, близо 10 месеца след убийството на Яна. След като полицията го задържа, Чеци признава, че се е срещнал с Яна на 8 юли в Маймунарника. Признава, че са пили алкохол, танцували са, флиртували са и са си тръгнали заедно. Той признава също, че те са правили секс, не го отрича, но казва, че на сутринта, когато се е съмнал, той просто е станал, взел си раницата и си е тръгнал и е оставил Яна да спи на мръсното шалте, на което всъщност е намерена. Негови думи се, флиртувахме, танцувахме, правихме секс, на сутринта съм си тръгнал. Помните ли флирта? Не. Според вас какво харесват жените? Много неща. Обичам да ги... Поне така съм виждал, обичам мъжът да е властен, да ги командори, да не е така съгласен с повечето това, което мисли тя. Аз винаги съм бил галантен към жените, смисъл кавалер, хахохики, смееме се, правиме си майтапи, те затова ми и харесват. Ключи всичко? Да. Как? Както съм го описал. Разкажете ми, все пак това е вашето преживяване. Правихме секс, извади мокри салфетки, избърсахме се, завихме се и заспахме. Според съда това не е вярно. Според съда абсолютно нищо не е вярно, защото изопачават нещата. Без значение какво казва той, всички доказателства водят към него и през 2014 година на първа инстанция той получава най-тежката присъда в България, доживотен затвор, но с право на обжалване. И той също така е длъжен да плати по 300 000 лева кръвнина на семейството на Яна. Теза на прокурора е, че последните си минути Яна Кръстева е прекарала с Николай. Двамата са се засекли в заведението Маймунарника, пили са алкохол, забавлявали се, както казва и той. Към полунощ си тръгнали заедно. Николай е искал да се възползва от опияненото състояние на Яна. Тя не е искала обаче. Затова той, Чеци, я е съборил на земята и я е изнасилил, като с едната ръка той е държал устата й, с другата е държал гърлото й и е бил изключително груб. Яна не е успяла да се съпротивлява, Чеци е доста по-едър от нея, просто тя е нямала шанс срещу него. Всъщност прокурорът казва, че Чеци е бил изключително груб с Яна, тя е изпитвала ужасна болка. До последния си дъх тя е осъзнавала какво й се случва, изпитвала е ужасна болка и се е мъчила около между 20 и 30 минути за живота си. Тя се е съпротивлявала, правила каквото може, но грубостта на Николай просто е била ужасна. Той я е натискал с едрото си тяло и тя е нямала абсолютно никакъв шанс. Според прокурора, Чеци също така е нанасял удари върху момичето с особена жестокост, защото след аутопсията е установено, че Яна Кръстева има кръвонасядане на главата, на тила, на челюстта, на бедрата, също така охлузвания по гърба, счупено било едното й ребро, издъхнала от задушаване.
Както по-рано казах, върху нейното тяло са открити 5 косама, 3 от които са били на чеци, другите 3 са на неизвестен, но погледнато реално от космите може да ги получиш и от прегръдка по тялото си, нали? Тя е била, вече съобщих, общителна, прегръщала се с други хора и така нататък, така че тези 2 косама, които са останали, едва ли са били от голямо значение. Всъщност, прокуратурата го обвинява за убийство в съучастие с неизвестни. Както казах малко по-рано, в началото се смята, че убиеца не е бил сам, защото тялото на момичето е било просто обезобразено. На престъплението са намерени и салфетки за семена течност. След експертизата се е установено, че това е неговата семена течност. Също така върху телефона и са намерени пръстови отпечатъци, които също са били негови. Просто се казва в съда, че той е изключил телефона и за да не може никой да я намери толкова бързо. До тялото на Яна е намерена и празна бутилка с уиски, което е имало следи от Николай Русинов. Също така очевидци, познати на чеци, твърдят, че през тази вечер той е взимал наркотици, пил е уиски, ром и бира и всъщност негови познати казват, че когато той пие е ставал изключително агресивен. В интервю с Миролюба Бенатова той отрича това нещо. Той казва, че е най-добрият човек на света и всеки може да го потвърди, че той не е агресивен и така нататък. Ако ви е интересно, ще оставя линк за интервюто с него при Миролюба Бенатова. За мен този човек е отвратителен. С една дума, просто ужасен. Прокуратурата поисква доживотен затвор, защото след убийството той всъщност се опитва да избяга, заминава за Турция. След това се резервира билети за Америка, но какво точно там се случва, за да се свърже с Карбовски и да се върне в България, не съм сигурна, защото не намерих точна информация. В съда Николай Русинов всъщност не отрича, че той се е срещнал с Яна, не отрича, че са правили секс, но както по-рано казвах, той твърди пред Карбовски, той твърди пред полицията, пред съда едно и също. Той казва, че просто е станал, тръгнал си и е оставил жива. Също така неговия адвокат твърди, че съда произнася тази присъда до животен затвор под влиянието на емоции, че няма достатъчно доказателства и естествено те обжалват това нещо. Те обжалват тази присъда. Съсипаните родители на Яна Кръстева започват да теглят кредити, стават частни обвинители срещу Николай Русинов Чеци. Бащата на Яна се нагърбва с всичките формалности по всичките дела, които се точат години наред. Той не е съгласен с това, че той няма да влезе до живот в затвора, не е съгласен с това, че той обжалва. Просто родителите искат справедливост, искат да има виновен, който да получи присъда, която заслужава. Николай Русинов обжалва неговата доживотна присъда и започват едни дълги дела, както в повечето български случаи, 7 години той няма окончателна присъда. 7 години се влачи делото. 7 години родителите на Яна страдат и се молят за една справедлива присъда. Свалянето на тежките присъди е предпоставка за по-големи престъпления в нашата страна. Говорите за промените в наказателния кодекс? Точно така, да, говоря за промените в наказателния кодекс. Значи, колкото по-се сваля присъдата, това е предпоставка за по-големи престъпления. Според. Значи, той като отиде до живот след 15-та година, той спокойно вече може да има и амнистия върху него за добро държане в затвора, за нов президент, така амнистия, знаете как стават тия неща. И той сега, примерно, ако на 30 години, като гледа, там излиза на 45 години след 15, значи психолози, коли не доказват го. 7-8 години един индивид, който престои в такова заведение, наречено затвор, при него промяна няма вече. Това е доказано, гледали сме го всички, чели сме го, но съда ще се приложи. Но аз съм за смъртната присъда. И всъщност семейството на Яна е съсипано, когато научава, че апелативният съд е намалил присъдата от доживотна на 20 години. Също така, още по-съсипани са, когато чуват, че апелативният съд смята, че убийството не е извършено с особена жестокост, както е казано на първа инстанция. През април 2018 година всъщност и Николай Русинов получава неговата окончателна присъда, която е 20 години лишаване от свобода.
Този удар за семейството на Яна е огромен, защото нейният баща се разболява, не може да го преживее, не може да преодолее тази малка присъда. Той се разболява и много бързо умира през 2018 година. И всъщност майката на Яна остава сама да се бори с всичките дългове, които те натрупват през годините, за да може да осъдят убийца на тяхната дъщеря. Те са сигурни, че Николай Русинов Чеци е единственият убиец на дъщеря и те са сигурни, че тя се е мъчила изключително много и че той трябва да лежи до живот в затвора. Кръвнината на втора инстанция се дига от 300 на 400 хиляди лева, но до ден днешен не е изплатена. Всъщност и Николай Русинов Чеци не остава да бъде забравен през годините, макар че 2018 година делото приключва. Той постоянно има някакви изисквания, има някакви жалби срещу затвора, жалба за това, че има дървеници, жалба за това, че е оставен сам в келия 1000 дни, жалба за това, че не са му дали да изяде свинското филе, което му е занесла майка му и така нататък. Той не остава да бъде забравен, постоянно води дела срещу затвора, постоянно води дела срещу решенията на съда и така нататък, постоянно. Просто той не иска да бъде забравен. За мен всичко, което изгледах, всичко, което видях, за мен Николай Русинов е виновен. Не съм човек, който може да дава някакви присъди, естествено, аз не съм специалист, но е толкова отвратителен и гнусен човек. В момента той излежава присъдата си в затвора в Стара Загора, като 2011-20 години са до 2031. Той би трябвало да излезе на свобода. В момента той е на 44-45 години някъде. Така че като излезе ще има една старост, но в интервю си с Карбовски той казва, че родителите му, сестра му, всички са се отрекли от него, прави се така на жертва, но всъщност, що майка му носи свинско филенце в затвора, значи никой не се е отрекал от него и той по някакъв начин има тяхната подкрепа. Това беше днешния случай. Ще ми е интересно, естествено, да коментирате дали сте го чували преди това, какво мислите за него, какво мислите за присъдата от 20 години, какво мислите за това, че той не е осъден за изнасилване. Той е осъден само за нейното убийство, като апелативният съд смята, че убийството е извършено по не жесток начин за жертвата. Макар че момичето се е мъчило 20-30 минути за живота си, нали? Но няма какво друго да кажа. Българските истории винаги просто ме очудват. Така, както и да е. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Естествено, пишете ми в коментар какво мислите. Ще се радвам да обменим някаква комуникация, да си обменим няколко коментаря. Ако ви е интересно какво ми се случва в личен план, ще се радвам да ме последвате и в другия ми канал. Чао, чао и до следващата седмица!